кефът у нея тинейджери, които гледат само на другите и искат се да пушат. Вейп, дрога, друсене, само това. Аз не съм такава, не съм наистина. Видях едно момиче да пуши зад блока, когато бяхме между часи. И аз си викам, какво правиш, ма? Тя ми вика, разкари се, ма. После да се караме, тя вика, яби се, ма. Ма коя си ти да пушиш? Ти си на 12? И какво като съм на 12 ми вика? Ама като го пушиш там, не ти е такова. Нервира ми. Аз не съм такъв човек, наистина. Аз не пуша. Ето се занимавам с друсания. Не. Аз и без това съм на 10. Казала съм го вече в много видеа, въпреки че това ми е второто видео. Имам още 2 канала в други телефони. В един телефон, който вече го няма, защото се щупи. Или аз го щупих, или май баща ми. Не, май аз го щупих, не баща ми май. Както да е. И другия ми е в таблета. Да. Не знам какво да кажа. Това е просто абсурдно.